Това са Мария, Ирина и Павлин. Те имат нещо общо. Те всички страдат от хронична венозна болест, популярна като разширени вени. Подобно на 8 от 10 души по целия свят. И така, какво е хронична венозна болест? Мария, Ирина и Павлин се консултираха с лекар, който им обясни, че това е лошо кръвообращение във вените. То причинява болката в краката, усещането за тежест и подуването, което те изпитват. Какво причинява хроничната венозна болест? Преди много години хората започнали да вървят изправени на два крака, вместо да се движат на 4. Тази изправена позиция създала огромен проблем. Как кръвта да се придвижи от краката към сърцето срещу гравитацията? През времето с еволюцията се ражда и решението. Във вените, които пренасят кръвта към сърцето, има клапи, които предпазват кръвта да се връща обратно. Когато клапите и вените са в добро състояние, кръвта циркулира нормално и отива към сърцето. Но при хроничната венозна болест, възпалителни клетки увреждат вените и клапите и кръвта вече не се връща ефикасно обратно към сърцето. Тя застоява в краката. И това е, което причинява болката и усещането за тежест. Какво ще стане, ако не посетите лекар? Ако и вие като Мария, Ирина и Павлин страдате от тези симптоми и не търсите лечение, много е вероятно вашата венозна болест да се усложни до поява на отток, варикозни вени и дори язви на краката. Усложнения, които водят до влошено качество на живот, инвалидизация и се лекуват трудно. Как да не стигаме до този етап и да предпазим нашата удивителна венозна система? Има няколко начина. Прости ежедневни действия биха помогнали, като да седите с повдигнати крака, да завършите вечерния си тоалет с хладен душ на краката. Могат да се използват и специални медицински стягащи чорапи. Има редица медикаменти за облегчаване на симптомите, но те не са непременно еднакво ефективни и най-вече по отношение ефективно да предпазват венозните клапи. Детралекс е пречистена микронизирана флавоноидна фракция и се препоръчва от международните и българските ръководства за лечение на хронична венозна болест. Детралекс е показан за лечение на симптоми като тежест в краката, болка и изморени крака. Терапията с Детралекс намалява склонността на вените към разширяване, повишава венозния тонус и укрепва капилярите. И така, ако и вие изпитвате същата болка и тежест, както Мария, Ирина и Павлин, посетете лекаря си незабавно. Детралекс е лекарствен продукт за възрастни. Отпуска се без лекарско предписание. Преди употреба прочетете листовката.